Елате с нас набързо да разгледаме стария град на Требине, Босна и Херцеговина. Първото място, на което спахме в Босна и Херцеговина. Ей, тук до тази река. Стария град на Требине е много по-различен от тези в Черна гора. Тук няма тълпи от туристи, супер спокойно е и се усеща истинския дух на Босна. Това беше наистина кратка разходката. Не е доволен, много е кратко, връщаме се да търсим още. Тази река се казва Требишница и е една от най-големите подземни реки в света. А този уникален каменен мост, към който отиваме, е Арслана Гичевият мост. Построен е още през 16 век. Алеята покрай реката е приказна за разходка, но най-хубавото е, че градът е супер гостоприемен за големи кемпери като нашето Картаго. Намерихме мястото за паркиране супер лесно. Много прозрачна вода. Докато я снимам, те я изядоха. На пицария сме в Требине, Босна и Херцеговина. Става ли пицата? Поръчали сме си 2 пици, 3 бирички и едно швепче. Ще видим каква сметка ще дойде. Плащане с карта няма, казаха с евро може. В евро 21,50. Дай. Дай. Върнаха ни тукашния пари. След като хапнахме, имаме сили за още малко разходки. Качихме се на хълма Църквина. Пътят нагоре си заслужаваше всяка стъпка. От тук се разкрива най-бруталната панорамна гледка към цяло Требине и реката с мостовете. Това е комплексът Херцеговачка Грачаница. Църквата е построена по модел на прочутия манастир Грачаница в Косово. Отвътре е изрисувана невероятно. Стенописите са толкова ярки и детайлни, че буквално те пренасят в друго време. Мястото има невероятна енергия, усеща се истинско спокойствие.
Ето нашето местенце, където сме паркирали. Босна и Херцеговина. Там е дошъл още един кемпер. Ей, този кучо ни пази тук. Последвайте ни за още приключения с кемпера.